човек, днеска имаме клас. Ти учи ли за него? Брат, нямам идея какво става въпрос. Аз тук в този час само влизам и... Просто се закупа да няма си, защото майка ми пак ще ми дрънка. Аз дори не знам по какъв предмет е това. Какъв час имаме днеска, бе? По литература. Човек, нямам никаква идея. Аз не знам какво ще правя на матурата, между другото. Аз нищо не разбирам от този материал. Въобще, често казвам, през газа ми, колко да изкарам тройка там и това е. Ти имаш ли втора група? Аз успях да вземам пищовите само за първа група. От 2 клас ми ги дадаха, така че... Само ми намигвай, защото аз много се оглеждам, докато пиша, така че... да. Аз да уча? Абсурд, ти нормална ли си? Абсурд. Аз ще уча по този предмет, човек, смисъл, някакви бумажчи. Човек, наистина не знам какво ще правя. Аз ако не завърша, списал каш в университет. Брат, не знам, просто да мина. Знам, че е минало, защото само се стресирам излишно. Буквално нищо не разбирам от това, което говоря. Абсолютно нищо не разбирам. Тя само си мънка под носа. Благодаря, госпожо. Аз тук единственото нещо, което ще напиша правилно е името ми. Това не е то тест. Сменила е вариантите. Брат, какво е метонимия? Майко. Госпожо, готова съм, ако може, направо ги изгорете тия тестове. Няма смисъл си разваляме настроението. Госпожо, за какво ми давате сега тия тестове? Сега тук само отичаме дърветата. За какво е нужно? Дайте тук да си говорим за някакви хубави неща. Примерно, какво ще правите уикенда? Госпожо, кога ще проверите тестовете? Госпожо, сега като съм ви го предала, на 8 задача Б или В е? Как бе? Майко... Защо сме живи и здрави, госпожо? Дайте, госпожо, да гледам оценката, че... Не знам, просто искам да свършва. 6 минус! Да! Маля, госпожо! Сигурни ли сте, че това е моят тест? Маля, всичко ми е на обща култура, човек. В смисъл... Буквално не съм учила за това. Не съм учила, аз ти казвам. Буквално не знам как имам 6. Леле! Право, човек, не мога повярвам, разбираш ли? Не знам как става това. Това е магия. Това буквално е магия. Колко имаш? Нищо. Ти ще правиш? Бе? Колко е? Ти си умна. Госпожо, значи ще мина. Госпожо, златна сте! Това е специално заради вас. Браво.